Da, ti možda. Dobre, zavrite. Zavrite, ja sam koji je dneska pravim klip na Ninjago. Samo će... Zavrite, se istegli ovo igra, to sam ta igra. Ninjago igri. Eto taj, ja. Ko stanove? Što ne stanove? I se... Kaži gdje je... Kako da stigli? Ipak nije mi stana. Ninjago. Aj ste li te jedna spinčicu? Da. I on je kost. Znači, da znam tko je taj viš go. Udari go, udari go. Може ли ти да ме занимаваш? Въпрос, защото тук тази игра, ако стигна на повече ниво, не знам как ще ми стане. Браво. Ама трябва да умре, да пани с червено и да ти даде неща. По-добре да го убиш, защото може да гръмни. Да постели на оцеляване. Сега са. Майче не трябваше да прави точно сега. Не. Но нищо. Лего! И това е оригинал Лего. Сега съм. Ще сменям стипката на мотора на Джей. Знаех си, така че започва. Не! Искам Кай. Косата на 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 Кай. И защо ми е такава изобщо косата? Не, не. Кафя. Каф. Каф. Добре, така става. Ей! Ще се го примести. Познаваш ли ги главите? Те на твоята версия са на трени. Не. Има ли Кай прическа? Няма. Добре, избирам тая. Лице. Не. Да, така е намръщен. Ще го спаля още по-надолу. Ще избера огън. И вода... Огън! Маска. Не! Всичко ще ми бъде червено. Да, така. Костюм. Да, става. Така е. Става, но не смичи, че е на Кай. Еко. Не Ninjago. Меч. Да, меч. Почти всичко е на Кай, само без главата му. Да. Така. Ай-я! Ще използва мечове, Кай, а пък новите спод мечове. Не знам защо не са направили на по-новите такива. Явно, защото са на през един сезон пред нови игри на Ninjago. Ай, изваждай меча! Страхливеца! Аз ми имам преди тая игра. А, леден кристал. Не мога да го щупя, нали? Да, ви е беше вян. Защото малко я забравих много там. Ах, тези змии... Искам да ги убия. А. Знам! По-добре да бягам. Тези змии са много глупави. Оу, за малко. Ау.
Pochrata. Eu me acho que eu vi. Zeno, Zeno, Neto, Néparo. Ai, certo, ele. Pau! Dá. Шминаваме три левела или колкото силни времето. Сенсей ву, сенсей ву, сенсей ву, сенсей ву, сенсей ву, сенсей ву, сенсей ву. Спасението на Зейн. А, щоби започнах чак, аз ви казах, че е на Коледа, защото не можах да се търпя да направя клипа и на Нинджаго и за това вече започнах. Вече ще казвам до сега на Нинджаго. Онзи телефон беше на мама, който ви показах, а по другия път ще видим на кой е тати, защото мой не мога да ви покажа. Отначало я пустах. О, тази змия не ме видя. Ще трябва да се занимавам. Ага, гадост. И Зейн е жив. Хайде, Зейн, да тръгваме. Щупи го. Той ли въбиш много лесно? Не. Ми се отварят. Първи левел. Да. Ора, ще стигнем. Аз съм стигал до по-далечни лева. А Зейн се е прехванато нещо. Зейн, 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 ву, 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 Зейн, Зейн, ву. Соколът ву Зейн. Соколът Зейн ву. Да, накрая ву Зейн. Кое да купя, кое да купя? Спинджицу. Спинджицу! Зейн. Е така. Помощник Зейн. И аз ще сложа маската. Е така изглеждаме като печаги с Зейн. Печаги. Но яко. После трябва да спасим Кол, после беше Джей, после Кай, после Ния и най-накрая Лойд. Аз съм спасял до Кай или до Джей, не спомням, защото отдавна играм. И аз съм се сплакал. Добре. Новата мисия. Сърза. Да, спасението на Кол. Тръгваме, естествено, спасението на Кол. И се стърпях да правя клипове на Нинджа. Ама то можеш да си... Ама само да ви кажа, че може да се отключат много други костюми. А, да, беше така. Ето така. Сега нека вземем той съкровище. Слизаме и се загубим. Аре бе. А, гадост. Що не се купиш? Всички ме ви забелязаха.
Бегите с ми. А, те са долни, чуват. Ай сега ще ги смажа до един. Да ма завалежат. Аре бе. Малко ще правя. Не, спим че песни. Спешни случаи. Айде с... Просто през сам магазин натискайте. И отидете тук. Само натискайте нещата, стълби или такива работи. Сега продължава играта. Само да зарди. Ще пусна на пауза, докато се зарди. Хора, започваме отново. Ай, сега да биме. Чао! Сега ще вземе малко зейн. Това е хапо, това е някакво грозен зомби, който прича на някакво. Само че е тук хора, ако не знаете, може да ги пробивате. Аз пък за който идох тук. Ауч. Взех един живот на зейн. Пак тук. Ами скачах с един шуриген. Да се ще видим. Ти ще направи спинджицу. Нинджа на бой! И сега отнема време. Ти спродваме. И тук трябва да намериш ключа, но трябва пак да използвам спинджицу. Ага, пак змея. Ай сега тебе да те унищожа. Ай, дай ти ми меч. Сега пак зейн. Да си скачи още един шуркен. Ще ме са... Не бе! Аре ти, кумис! Остана зен, бъгнало ли му се? Е, супер. Айде, де! Най-накрая. Ще сменя с огнената ни нинджа. Която изглежда като на Кай. Но малко време остава. Ще минем. Добре хора, ще го пълним на базата, да. Ще има много малко време, докато свършим. Така, хора, и това е за този клип. Надявам се да ви харесва и чао!